Здравейте, банда, и добро дошли в Comedy Club подкаст. Аз съм Иван Кирков. Днес тук на гости ни е Виктория Капитонова, победителката от Ергена. Добре, гледахме го това предаване. Аз не разбрах какво победи ти, какво спечели най-накрая. Последна роза. Добре. Окей, 6 кинта са в пазара розите. В Турция са по-евтини, доколкото разбрах. Такава беше наградата. Не мога да се оплача. Пазиш ли последната роза? Не. Не. Не са ми я дали дори. Ужас. Прибраха я. Добре, не, сериозно, като ви надъхваха там, те казват, сега ще правиш кастинг, после ще отидеш на тоя остров, после не знам си какво, после ще си издерете очите с всичките мацки там. Каква беше мотивацията? Защо го правихте, човек? Защо? По принцип заради Виктор, нали? Идеята беше едната, да спечели сърцето на Виктор, но общо взето стана последна роза. Виктор, без сърцето. Виктор ви писна още на втората седмица. Нещо такова. Еми да, то всъщност така и се случи. Не баш да ни е писнал, ама нали, то там интриги, скандали, това, онова, малко се губи смисъла на цялата работа. Имаше по-важни проблеми за разрешаване, точно, Майор, колкото сърцето на Виктор. И да. Аз мислих, че цялото предаване ще е за рибявки, секс, това, онова. То нямаше абсолютно нищо такова. Какво се случваше всъщност през цялото време? Какво те държеше теб мотивирана да седиш до края? Фолуари в Инстаграм, предполагам. Това е може би също, но и нещо като спортен интерес, нали, за да стигнеш до края. Все пак е готино да побеждаваш. Добре. Зависи, нали, какво побеждаваш, но в случая пак беше готино, нали, да осъзнаеш, че си стигнал до края. А то какво можеш да победиш? Имаш ли някаква възможност някой да има по-добра тактика или нещо такова? Защото аз както го гледах, вие влизате, той ви вижда, казва си, тая е готина, тая не ме кефи. И готово. И още от първия ден той е решил с коя ще кара до края и кои ще ги изгони лека по лека. Ами да, горе-долу е така. Просто в последствие, примерно, той може да си направил хубаво впечатление за някой момиче, обаче в момента, в който тя започна да говори примерно с него, се разочарова и айде чао. Или пък обратното. Но според мен всяка една от нас се опитваше да бъде себе си и, нали, максимално по този вариант да спечели неговото сърце. Аз смятам. А ти имаш ли някаква стратегия, която си беше намислила преди да започне предаването? Имаш ли нещо? Защото, примерно, когато започна, когато бяха там първите епизоди с запознанството, ти беше възприела ролята на негова приятелка по-скоро, опитваше се един вид да го представиш на останалите и някакси по този начин. Тя Денис му стана приятелка, виж най-накрая какво стана. Искам да сме с теб, ама само приятели. Приятели, да. Имаш ли някаква стратегия? Не, това не беше стратегия, да ти кажа честно. Това просто ми беше много скучно в началото. Да, и аз исках някакси да раздвижам нещата, нали, нещата да започна да се случва, защото аз не мога само аз да говоря с него. То всъщност в началото така и беше. То се пролича. Само аз. Виктор, ама имам въпрос, нали, дайте да играем това, дайте да играем онова. Аз не мога да стоя на едно място. Ние нямаме телефони, нямаме книги, нямаме списания, нямаме нищо. Аз умирах от скука. Наистина умирах от скука, то пролича. Нали, трябваше да пием, трябваше нещо да се случи само и само да не умрем от скука. И аз реших, добре, нали, поне ще има нещо, някакво движение ще ставам, ще водя там момичета, нали, до него, ще има някакъв разговор, после ще го обсъждаме, защото иначе никой не правеше нищо, никакви инициативи. Аз викам, добре, ще поема всичко в моя ръце, ще стана ководеща. Нали, абсолютно, точно така беше в началото, ти беше заела абсолютно главната роля. Ама много лошо те представиха. Ние даже те нахейтихме малко тук в подкастите. Еми така, да. Много лошо те представиха. Даже в един момент спорих аз с колегите тук. Дали повече плюс си извлякла от предаването или повече минус. Защото хейта беше много силен. Не беше един или двама човека. Цяла България гледат и на сутринта говорят глупости. Повече се чувстваш, че спечели или повече ще загуби по време? Според мен това ще се покаже във времето. За сега по-скоро загубих, но пък от другата страна няма човек, който да не знае коя съм. Аз предполагам, че няма един човек, който да е станал успешен, популярен и да не е минал през някакъв скандал. Може би това е начинът наистина. Вървиш, падаш, но продължаваш. Така че ще видим. Само че много ме накефи за това, защото наистина успя да го пълнеш. Тоест след като свърши предаването, аз мислих край.
най-край с след една-две седмици ще забравим и така нататък. Не е край. Всъщност ти успя, не е край. Ти успя да се задържиш, кой друг успя да се задържи от участничките? Ами аз не се сещам за други. Еми май Денис успя и май твоята аркенеми. Подгласничката. Аркенемито ти успя също май да се задържи. Общо взето само вие трите от всичките 20 и колко. Четвъртата финалистка коя беше, че не мога да се сетя? Деница? Аец Козлодой. Деница беше по четвъртане. Е, тя вече тотално сме забравили. Добре, както да е. Много ме на кеф, че успя да минеш през целите тия лайна и да си запазиш по някакъв начин имиджа. И сега в момента чистим даже и тук. Нали? Идваме, чистим имиджа. Ставаме, става готино всичко. То хейт обаче не ти ли беше гадно, бе, човек, като се изсипва е така? Какво става с толкова? Но мен, като ме нахейтят трима човека в интернет, в YouTube, и почва ми става гадно. Почвам се чуя. Да, да, много гадно ми става. Не, на мен не ми ставаше гадно, защото може би вече минавах през такъв период, когато бях в MasterChef, не беше никак по-различно. Там просто. А ти хейтиха... Верно си ги увършава всичките предавания. Да, еми да. Е, чакай, не всички още. Има още. Предстои има още много. Еми да. Е, ако колко днес направят Big Brother, за едно знам със сигурност. Да, едно със сигурност, пък другото ще видим. Ще дам малко почивка сега. Има, ти знаеш какво знаеш, може има, ли да се казва? Не знам дали може. Може, може. Може. Добре, ами кажи такъв кажи, случай. Къщата да. На инфуенсерите. А, добре, там, окей. Там участвам, участвах, нали, то свърши вече и чакаме всеки момент да започнат да го излъчват. Там също е нещо като изчистване на имиджа, ама не нарочно. Просто там няма да има такива филтри, нали, там не се търси нищо подобно, нали, и като монтаж няма да има такива неща да се изрязват. Каквото има, всичко ще се показва. Да, ма по-интересно, когато има някаква връжда, някакъв конфликт. Нали? По-готино е. Сега ние като зрители, ако всички са, о, тук е прекрасно, дай да померешим цветята, много са хубави. Дай, какво ще гледам еми, тогава? Еми ето, ми то за това. Да, е, винаги е хубаво да имаш страна, нали? В случая в Ергена от едната страна беше ти, от другата страна беше Александра и всеки си имаше отбор и страна, на която да стои. Много е забавно обаче как мен ме поставят всички в главата на моя отбор. То не беше така. Ние бяхме някак си всички. Изглеждаше всички. Изглеждаше. Но всъщност... Има предводител отбора. Ама не беше, наистина не беше, но изглеждаше, всички ми го казват, но абсолютно всеки, ако попитате, никой няма да ви каже, че аз съм била, нали, в главата. На колко на години си? 27. 27 и вече главатарка на цяла банда. Без да искам! Не, безумислено! Без да искам, не, аз точно бях, нали, все едно заедно с всички. То всъщност не съм почнала аз, нали, всичко това. То започна с скандала там с Денис срещу Алекс. Просто аз заех страна на Денис, защото по-ми кефеше. И после да, някакси да. Започна като нещо супер невинно или поне така изглеждаше, като някакъв пранк се едно и направихте и оттам нататък вече ескалира. Ма то наистина беше така. Аз може би моите шеги са супер тъпи и затова хората не ги разбират, но за мен това ми е забавно. И... Говорим за банския. Да. Еми, не знам. Виж сега, той има и друго. Когато една жена красива е и по-умна, тогава е много опасна комбинация. Трябва да се внимава. А ти си учила си в Благоевград, нали така, в американския университет. Там са още по-умни. Не знам, аз не съм учил там, но знам, че са по-умни хората. Не е лесно, да, не е лесно там. Защо? Как се озова въобще там? Ами да ти кажа честно, когато бях на 15 години, моите родители решиха, че всъщност трябва нещо ли да се направи с мен, защото вече поемах малко така грешен път, ходих, излизах там с хора по паркове, пиеше ми се някакви такива неща. Да, и те в Русия. Представям между другото да пиеш в парка. Скейт парка беше. Тя тогава се е кефила на бедните пичове. После тогава обаче въобще... е дошъла къла в главата, е разбрала. Опита. Еми да, и тогава бяхме такива малки, нали, шантави и те ме изпратиха в щатите в Майами да уча английски език 6 седмици. Учих там и после се върнах и мислех, че говоря перфектно вече и викам, искам обратно, нали, искам вече там образование да получавам. За 6 седмици перфектно вече. Ами въобще не бях перфектна. Аз имам видеа, обаче няма да мога да ги намеря. Където с една, нали, най-добрата ми приятелка, пак пием на 16 години и аз говоря на английски и, нали, казвам на нея, обаче то просто си засмях наистина. Но бях много уверена в себе си
И родители ми викат, добре, нали, що ме искаш, отивай. Обаче, наистина, английски ми беше много зле. И търсехме алтернативи. И като алтернатива беше Американския университет в Благоевград. И там имаше институт за английски език. Защото там на всички ме зле английския в Благоевград. Явно да. И аз отивах там 2 години, учих само английски, само. И после, нали, ме приеха в университет и така. Значи вашите са и богати, що могат да пращат в Майами, после в Благоевград. Средно. Не мога да кажа, че, примерно, някакви супер ларж хора карат Rolls-Royce, но за Русия си, нали, нормално. Имаме кола, нали, имаме гараж, имаме апартамент. Нормални неща. Добре. Но не е, нали, минимална заплата и такива работи. Добър старт. Ами, много ми е интересно въобще живота на такъв човек като теб, който е решил, че ще стане инфлуенсър, mm-hmm. ще го знае цялата страна, ще... Кога си каза, бе, ще стана известна? Щом си пробвала толкова много реалитета, значи си искала влечалата да ставаш известна. Беше. Ами, да ти кажа честно, интереса към видеята ми се появи още като бях много малка и тогава снимахме някакви клипове с приятелки още в Русия. После започнах руския канал в YouTube. После като преместих се тук, разбрах, че няма как да е удобно. Никой няма да ми праща примерно там нещо за реклами тук. Сика ще почна на български, обаче български не го знаех. И 2017-та, като се преместих в София, първо си работих. Една работа имах такава онлайн в една агенция. Трябваше, нали, да помагам да се развиват други инфлуенсъри. После викам, за кого аз да помагам на други да се развиват, като мога сама да се развивам. Но момента беше, че не знаех достатъчно добър български. И си викам, и поне някак се ще почна. И започнах. И после, нали, започна да ми се получава. Те пичовете се кефят повече сигурно на акцента. Момчета имаш предвид? Ага. Да. Не знам, между другото сега аудиторията ми е повече жени. Е, и как жени повече? Жени. Жени, да. Тя дава как много така? Съвети, аз я следвам, тя е много полезна. На теб дава, че е полезен съвет. Полезен съвет. Това е отгоре името. Името, да. Какво? Полезен влогър. Полезен влогър. Да, влогър, ага. Влогър. И с какво толкова си полезна сега в момента? С каквото се сетиш, примерно мога да ти дам съвет да пиеш по 30 мл вода на всеки един твой килограм от тегло, защото по този начин си хидратираш тялото. Някакви такива супер базови неща, обаче хората примерно не се сещат или забравят. Кремчета, дрешки, обувки, приложения, общото всичко, коса, нали? Каквото кой го интересува, това му казвам и, нали, такава полза давам. И как от тези неща тръгна с реалитетата да се занимаваш? Разбрах, че може би това ще е нещо като следващата стъпка. Нали, стигаш до някакъв момент и за да ти опознаят още повече хора, трябва да се покажеш някъде по телевизия. И с MasterChef беше точно така. Сега няма да се сетя точно как там се развиваш. Ти готвиш ли въобще? Аз не вярвам, че вече можеш не да готвиш. Еми, май не можах много. Да ти кажа честно. Добре. Еми да. Аз тогава, преди да вляза в MasterChef, изкарах един базов курс, такъв, нали, 2 месеца, само да не се излагам. А целенасочена си, иначе? Еми, да, така, нали, така беше правилно, така беше редно. И поне знаех как се транжира пилето, но сега ако ме попиташ как се случва това нещо, нито искам да го правя, нито мога да го направя вече. И какво на кастинга си казаха? Бе, не може да готвя, ама готина е. Вземаме. Да, акцент готина, забавна, интересна. Аз не знам вие дали сте го гледали. MasterChef не съм. Ама и там знам, бях, че си била, ама аз оттам получих това прякора хитруша. Защото, нали, аз примерно то личеше, че аз нищо не мога да правя, нали? Или поне не на това ниво, на което бях останали. То обаче постоянно нещо приписвах, така гледах, нали, кой какво прави, кой какво готви. Веднъж имахме задача да сготвим кускус. Аз наистина не знаех за първи път въобще в ръцете си държах кускус. И викам как ще се готвя. То беше не в някъде насипено, а направо си е опаковка. Обърнах я, прочетох етикета, то пише какво ще се прави с него. И тя се лъве на Ро, вика, леле, хитруша! И то тогава Виктория Капитонова хитруша. Не го знаех това. Ти гледала ли си някакви откази от... Не съм, абсолютно нищо не съм гледала, само съм чувала и знам, че имаш известна рецепта от там за сирники. Mm-hmm. Да, което е нещо много лесно, но изглежда много готино в чинията. Ама за първи път чувам човек, който е участвал в едно реалити, то доста е стигнал в него, до да участва 9. И във второ реалити. Що да не е? Ами не съм чувал, не ги знаех. Общо взето, който си знаем от Big Brother, примерно само в Big Brother се участва. Който си участва в MasterChef, не знам MasterChef и да е ходил след това някъде другаде. Да, вярно.
Няма принцип. Няма да, май. Няма, но... Аз мислих, че даже реалитетата си имат принцип да не вземат хора, които вече са били в реалитет. И явно съм изключение, не знам. Те знаеха, че съм била в Мастершеф. Е, със сигурност. Да. Те, нали са... Едно и съ... една и съща телевизия. Да. Но ме взеха явно. И то не само ме взеха, а съм стигнала и до края. Добре, и след това влизате в Ергена. Ти беше гледала американския Ерген. Всички съм гледала. Руски, американски. Не е баш, нали, много, но руски съм го гледала много. И последните точно два сезона, които съм изгледала, бяха с много известни, те са изпълнители. Един е Егор Крид, другият Тимати. Със сигурност знаете и двамата. Те бяха Ергени? Да, те бяха Ергени. И аз викам, ля-ля-ля. Това са много известни. Това а с два Ергена в един, в един не, сезон? Не, два различни. Два сезона. Последния, между другото, беше с два Ергена, но не съм изгледала до финала. Сега само в Инстаграм вчера проверявах. Оказа се, че нито един от двамата Ергени, които бяха там, не са заедно с момичета. Каква истина, да? Ами то като го гледате... То като го гледате Ергена сигурно един месец всеки ден, то ви се отчетява сигурно, да знам как да действа. Да, въобще, според теб, възможно ли е да имаш някакви романтични чувства към Ерген? Според към мен да. Според мен да, но може би не в нашите държави. Друга ни е менталност, с други цели влизат хората повечето. Но аз се радвам, ако във втория сезон на Ергенът, всъщност двойката ще остане заедно, но не вярвам. Не вярваш. Нали? Добре, като си гледала американски, руски и си участвала в българския, сходни ли са или тотално различно вътре? Сходни се са. Особено с руските са сходни. Поне аз се опитах да го направя Еми да, последният сезон беше примерно не толкова интересен руския за мен, защото нямаше драми. Както ти каза, по-интересно е, когато има нещо, нали, за което да кажеш, о, там беше много скучно. Пък предишните сезони имаше такова наистина между две момичета, до края се чудиш какво що. Да, мисля, че нашето всъщност е получил добре. Малко сирджийски, ама... На мен знаеш кое ми беше най-забавно. Отивате на среща. И гледаш, вие ходите, пет камери около вас така. Е така. И е бачи тъпота среща. И след това казват, о, страхотна среща имахме. Много романтично се изкарахме. Ми, не е романтично, че ме е това романтично. Целунахте ли се? Нямаше време да се целунем. То да, толкова хубаво взели, беше. Да. Еми то всъщност нямаше време в повече случаи, защото организацията си изисква, нали, много по-бързо да се случват нещата. Важно е да се заснеме нещо хубаво, ама пак оттам нататък, какво сте казали, какво сте усетили, дали сте хапнали всъщност, никой не го интересува. А в колко дни се проточи това цялото нещо като снимане? Аз се задържах там, нали, около 50 дни. 50 дни? Да. 26 Добре, епизода. Правихте нещо, ходихте на дискотека вечер без Никога. Да го снимат това. Никога. Добре, какво правите 50 дни там, човек? Как се казва? Синхрони. Синхрони до 6 часа сутринта. Наистина, през цялото време. През цялото време. Да, ако не си на среща или ако не си на групова среща или не си там на реалити, това дето си у басейнчето, говориш с момичета и пиеш кафето, си на синхрон. Mm-hmm. Или спиш. Нямахме достатъчно сън, наистина. Не беше почивка никак. 50 дни, как 50 дни бе, човек? Без телефон. Аз мислих, че сте ги заснели за 10 дни. Без телефон, никакъв достъп до телефон. Не. Добре, за човек като теб това сигурно е било абсолютно мъчение. И то май се прилича, че се психасах там по едно време. Това ли е? От това е, от това най-вече. Поне имахте ли много за ядене? Седиш си, качваш 5 кила отгоре. За пиене. Аз забелязах, то това май е някаква, така като задължителна част от предаването, да ви се предоставя супер много алкохол. Има ли нещо такова? Никой не ни караше да пием, но както казах, за това, че беше лично на мен много скучно, то се изискваше малко да ти стане така по-весело. И вечерите, примерно, тъй като бяхме, нали, там по време на коктейли, така леко разголени, беше и студено. Mm-hmm. И се налагаше да пием, за да ни замръзнем. Добре, то като служебен лагер ми звучи, като се едно на работа сте били през цялото време. Нещо такова. Работа без заплата. Ама всеки трябваше, нали, да си направи нещо в последствие за себе си, като примерно да стане по-известен, нали, да разви Инстаграм или пък да го загуби. Нещо такова. А, добре, дай да видим сега. Аз имах спор с няколко фена. Дали в Инстаграм си спечелила повече или си загубила повече? С колко фолуара започна в предаването? 80. С колко завърши предаването? 130. 130, значи 50 нагоре.
Можеше и повече, според мен. Те обаче ми го някои пък се настроиха негативно, сякаш. Ами да, ама ти пак следваш, за да гледаш. В смисъл, ти може да не си на нейната страна в спора, но пак би я последвал, за да... Ти беше пускала едни статистики, доколкото си спомням, за това, че много хора ти гледат профила, да. но решават да не те последват и тя го беше заключила. А равноценен ли? Защото аз както изглеждам, аз съм с по-малко фолуари. И по-ми е трудно да ме гледат само. Само ако много, много хубави работи съм казал, тогава почват да ме следват. Равно ценни ли са ти хейтър фолуър и не хейтър фолуър? Ми то всъщност не знам дали хейтери бяха ме следвали. То, както ти каза, примерно аз имах рич, нали, като достигавам аз към 350 хиляди и ме следваха 130 хиляди. Не знам сега дали са тези 220 хиляди са хейтери всъщност, които само гледат. Не. Ами, някой от тях със сигурност. Някой, да. Някой от тях със сигурност. Иначе не, аз, нали, тези, които ме следват, защото иска да ме следват, защото са добре настроени към мен. Така че имам 130 хиляди добре настроени, явно. И какво стана сега с драмата покрай Инстаграм профила ти? Ами, още нищо не се знае. То най-тъпото, че Инстаграм все още казва, че има коронавирус. То явно наистина все още продължава. И все едно те са understaffed, нали, нямат достатъчно хора и не могат да се поемат толкова количество на заявки, които всеки ден им постъпват, все едно още не са стигнали до моя случай въобще. Аха. А то профила е? Падна точно последните дни на предаване. Преди точно финала. Преди да спечелиш. Преди финала, да. Ах. Аз ще ти кажа кога. На следващия ден след епизода с заливането на чашата. Тоест, да. Тога... каква е твоята теория? Защо се случи? Много хора са репортвали профила, да, предполагам. Да. Те, аз даже... Какво са репортвали? Няма и причина. Ти не беше ли verified? Не бях. Това е проблема. Ако бях и да ме репортват, да не ме репортват, нямаше какво да се случи. Аха. Но не бях. Тък му исках да изчакам, нали, да спечеля, да кажа, ето примерно, нали, имам право, защото все пак съм победител. Mm-hmm. Поне за това, нали, но не успях. Ние си мислихме, че ти си го направила private или много нещо си го много хора така го мислеха, но не. Всъщност трябваше явно. Ама откъде знаех? Аз наистина не вярвах, че, нали, такъв голям и стар профил може да бъде толкова лесно свален. Но всъщност сега с Инстаграма има някакви страшни драми. Аз като гледам, нали, и други хора, примерно руснаците най-вече, с по милион, по 3, по 5 последователи, по 3-6 месеца чакат хората, нищо не знаят, без причина и така. Въобще не е ясно. А ти там не си им нарушила правилата, нещо по-разголено, зърнал това. Не. То вече по никакъв начин не зависи от правилата. Достатъчно и няколко човека да те репортнат. Ако Инстаграм сметне, че, нали, наистина има смисъл да те заключат временно, ще го направят и ще преглеждат там, нали, случая. Mm-hmm. Обаче това с преглеждането много дълго става. Обърнах се към много хора вече и всички опитват се, нали, да ми помогнат по някакъв начин. Мисля, че рано или късно поне някакъв отговор ще имаме, защото за сега даже и отговор няма. Нисъм получила имейл, например. Ами това финансово много силно те удра, защото ти можеш да си правиш реклами през цялото време в Инстаграм и сега не можеш реално. Ами, нали, да, естествено, без реклами по-малък ми е доходът, но не мога да кажа, че съм останала на улица без пари, така нататък. Не. Още като между другото бях в Ергена. Ти няма да останеш на улица без пари. Що? Все пак вика някой ще ме пребере. Ще се оправя живота. Да, ще се оправя, както този път. Тогава още, да, като бях в Ергенто без телефона, осъзнах, че като ме няма, като няма Инстаграм, няма и доходи. И още тогава започнах да мисля, нали, как да го направя така, за да не ми влияе. И всъщност успях, нали, да се подготвя. Ами Боми ти намери всъщност втори профил, който май също сега вече е спрян или какво беше? Имаш още един профил, който ти беше основен. Къде, феновете, който... къде да те гледат сега в момента? Сега не знам кога това ще излезе, така че по-добре TikTok или YouTube. Там, ще дам актуалната информация или Telegram, да. На Instagram вече не разчитам толкова. В PR профила съм, нали, Виктория Капитона, долна чертичка PR. Към днешна дата. Сега мога да обърна телефона и вече той може да ми бъде спрен. Готова съм за това. А може ли да е нещо свързано с Русия? Защото може. Много хора са пък в момента руските, украинските отношения. Може. Всичко. То при мен на куп се забраха много неща. При теб, на твоя живот, отразява ли се това, което се случва в момента между Русия и Украина? И ти имаш ли страна някаква, взела ли си в цялото това нещо?
Малко е странно, нали, цялото това нещо. И аз като човек, който има наистина две кръви в себе си, баба ми е украинката. Mm-hmm. Нали, винаги съм казвала, аз съм рускиня, обаче баба ми е украинката и смятам, че не мога да взема или една или друга страна. Аз искам, нали, да няма напрежение, да няма война, да няма пострадали и така нататък. Нито подкрепям едно, нито подкрепям друга, нали, неутралитет. А свободно ли си пътуваш в момента между Русия и България, примерно? Отразява ли се това въобще на твоя живот? За пътуване няма проблем. Просто, като знам, няма директни полети до Русия. Сега, нали, руските самолети ни пътуват никъде. И много сложно от тази страна. Тоест, страдат и тези, и другите, което, нали, мен няма как да ме радва. Просто искам по-бързо всичко това да приключи и всичко да се уреди. Защото ние все пак, нали, украинци и руснаци, поне бяхме, нали, така като братски народ. Аз съм ходила в Украина и много ми хареса. Там бих искала да се върна. Даже имаше миналата година директни полети тук от София до Одеса и не успях да отида. Много ми се искаше. И ми, ще чакаме. Добре. И сега в каква насока се развиваш? Как се мъчиш да оправиш това с инфлуенсърството, с профила? Какво въобще? Пуснала си едно искане, две искания. Всеки ден пускаш искания до Инстаграм. Доверила съм тези неща на едни хора да се занимават. Добре. Един профил на един човек, друг профил на друг човек. Сега ще видим кой по-бързо ще се справи и в крайна сметка ще имам възможност, нали, да давам, раздавам контакти. Защото съм опитала няколко човека вече и мога да дам мнение. А иначе това, за което даже вчера говорихме с моите последователи, че навреме осъзнах, че не трябва всичките яйца да се слагат в една кошница и съответно имам много добре развит TikTok, достатъчно добре развит. Попращам, танцуваме. Всякакви такива смешни неща, примерно сама се снимам как това, ти вчера риба, оне ден риба, да. С тия звуци всякакви. Други такива като смешки всякакви. Не танцувам чак много-много. Мисля, че малко ми вече е късно за танци. Защо? Еми, не знам, някакси не се чувствам. Все едно съм по-така, как да кажа, по-улегнала ли. И все едно да тръгна сега да танцувам там, да някакви такива движения да правиш, е смешно. На колко се чувстваш? Аз, ти каза 27, аз като те гледам и изглеждаш на 19. Нали? То да. Много хора така казват и се радвам всъщност, че добре се запазих. Сигурно на гала кремовете ползваш. Тя има много хубави кремове. Не, на нея не съм ползвала. Не искала да ги рекламира сигурно за това. Базикам се. Не са свързвали с мен. Да, но поддържам. Поддържам себе си, нали, се опитвам да правя. Гала, да се свържеш веднага с Виктория. Еми. Ще кажете само благодарение на Гала на кремовете. Добре, и сега на къде гледаш в момента? Каза ми това новото реалити, че да. Снимате, ама по-голямата картинка, какво правим сега? Гаджета, търсим ли богаташи, нормални момчета, какво се случва? Беше казала там за ролексите, деца се бавахме тук да, много. Да. Що се бавахте? Еми, забавно. Забавно. Забавно беше. Да. Еми, не знам, то Ролекс, наистина не знам защо хората, както казах, явно моите шеги са супер тъпи и го възприеха много несериозно. Просто аз знам как да го кажа така, че да изглежда сериозно. Но всъщност се ми тая на то Ролекс. Ако един ден ще го имам, супер. Ако нямам, се ми тая. Аз мислих да ти подарим тук за гостуването един Ролекс. Той има и по-евтини мъж, другото. Да, видях по 25 лева. Не, истински има по-евтини, ма много като на дядка изглежда се едно. Не е много красива, сигурно. Да. Не съм гледала. Аз не искам кой знае колко скъп, нали? Някой там ми беше писал за 75 000 евро, че съм искала. Аз просто съм казала, че няма да се откажа да е с диаманти. Всъщност с диаманти има доста по-евтини, нали? Такива стандартни. Кое те кефи най-много в Ролекса? Що не Касио? Що не си мечтаеш за часовника? Какъв е този, само да видим? Добре. Че не е зле този часовник. Не е зле, да.
Не е зле. Не е зле. Еми, затова искам, нали, примерно, както в живота, нали, все по-добре, все по-добре да става. Ами хубаво, че не й подариха Rolex в такъв случай при Ергена, защото нямаше след това накъде от там. Що да няма, има накъде. Добре. Има хора, между другото, аз съм срещала хора, които викат, ти що каза Rolex? Трябваше да кажеш, примерно, там Филип Патек или някаква друга там такава марка, които даже не съм чула. Викат, те са много по-скъпи. Викам, това не заради парите, нали, не заради стойността му. Защото ми харесва как изглежда, че има, нали, два цвята, че са такива стилни, нали, някак си стилно ми изглежда този Rolex. Някои хора казват, че вече е като мейнстрим, нали, селска работа, ама щом селска. Rolex селска работа. С какви хора общуваш, бе, човек? Не, такива коментари съм виждала. А, добре. Че е било селско вече Rolex да имаш. Mm-hmm. Еми, ако взема един ден, нали, ако се здобия. Ще да, се здобиеш. Да, ако вярвам. Се здобия, ще видим дали е селско или не. Ще ми кажете, ще дойде, пак ще ви оцените. Аз на село не познавам много хора с ролекси да се движат. Аз мисля, че на село има много хора, ама са от тия за по 25 лева. Да. Беше ми интересно, защо точно часовник? От всичко възможно. Защо точно часовник? Ти какво беше казал, примерно? Моля? Бяха те питали, какво щеш да кажеш? Какво щях да кажа, че искам? Да. Клубове искам. Аз искам клубове. Аз това събирам. Клубове събирам. Кое това? Комеди клубове. Имаме два на жълтите павета, имаме един в Пловдив, един в Студентски град. Искам във всеки град да си имам клуб. Не знам, Виктор, дали би могъл да ти помогне и да ти го подари. Той нито за Ролекс, нито за Комеди. Но ме кефеше, когато Виктор прави подаръци. Как? Да. Ама той Виктор много хубаво се сети. Не, продуценците се сетиха. Продуценците подариха подаръка. Много ясно. Аз мисля, че подаръците бяха нещо като, така, като дразнител за останалите. Хвърлени бомби. Първата, втората, третата и, нали, някакси... Всъщност и трите останахме, нали, на финала. Тези, които се здобиха с нещо. Само за златната гривна, доколкото си спомням, само тя е май по-стойностна. Ами да, подарък. И тя така най-много раздор създаде всъщност. Оттам нататък имаше рокля за теб и едни обувки. Да. Но ме на кефка ти подарят рокля. Ти не я харесвам много тая рокля, Майя. Ами, аз просто изрично казах и даже те го излъчаха, че примерно, нали, не искам рокля, не искам дреха. Аз мога дреха сама да си купя. Това да. За мен не е подарък. Нали? Да. Подарък трябва да е нещо, което да ме наистина да ме впечатли, да ме зарадва много, а не нещо поредното, което ще сложа в шкафа към останалите неща и няма да мога да нося всеки ден. Аз обичам, нали, по-практични неща. Рокля, къде ще нося тази рокля? Всъщност вече я нямам. Какво направи? Ми дадох на едно момиче. Добре. А Ролекса нямаше да го даде. Естествено. Добре, бе, защо аз пък толкова... Ако аз бях продуцент на предаването, толкова щях да вдигна рейтинга, нали? Ако бях взел един Ролекс. От тези по-евтините. Има по 5000 евро има Ролекс и бе, човек. Можеш за 5000 един Ролекс да взема? Да, ставай продуцента следващия сезон. Повече хора ще събереш. Не, наистина, ти си прав. Представяш ли си някой да излезе с Ролекс? Сега щеше да има сигурно 100 000 записани. Те си събраха бая. Обаче сега, да, как ще мотивират момичетата за следващия сезон? Аз не знам следващия сезон как ще може да надскочи вашия сезон, защото не знам какво повече може да се направи, което освен да... Освен мен да ме вземат отново. Добре, добре. Минимум като консултант такъв отстрани да ги... Може ководеща. Може тя да е Наум Шопов. Аз между другото си те представям като Ергенка. В смисъл като мома? Жената, момата, да, жената за която се... Не се знае, не се знае. Ще го има това, ама не се знае кой ще бъде. 22 мъже се борят за сърцето на Виктория Капитонова. И всички такива с ролекси. Аз ти нося тук един Rolex. Добре. Еми да, ще бъде забавно. Добре. Дали ще го гледат? Ще го гледаме. Според мен много повече. В света няма ли такова предаване? Има. Да, и в Русия имаше. Има. И в кое беше повече рейтинг? Не знам за рейтингите. Еми, мисля, че специално в България повече би се гледало това с жените, които се борят за мъжа. И зависи коя жена. Да, зависи, да. Но... Защо бе? Защо? По-нормално е мъже да се борят за жена, а не жени да се... Те не се бориха! Вие не се борихте. Борихме се буквално и физически. А реално, общо взето се бориха. Не искам да ме целуват. Не искам да ме целуват. Имаше няколко такива, които всъщност не искаха да бъдат целувани от... Да, от... да, имаше го. Която... А, да.
Да. Това беше много яко. Майката как се казваше? Марта. Марта. Mm-hmm. Тя тотално не искаше да има нищо общо с Сергея. Ама целуваха се. Целуваха ли? Да, е даже не, няколко пъти. Не, не, не. Имаше. Ма без език е така. Не, точно с език беше май, даже няколко пъти. Ама Марта беше все още, нали, там по бивше си страдаше. Не страдаше, ама така разбрах де, да, че нещо имало. Да, тя говореше доста за него. Mm. Да. А как беше да се зарибявате при положение, че другата сега го зарибява, че седиш тук и гледаш и трябва в следващия момент да отидеш ти да го зарибяваш? Супер тъпо е. Наистина е супер тъпо. В реалния живот такова нещо никога не бих си го причинила, не бих си го позволила. Да, духа няма да се занимава с това нещастник повече. Естествено, естествено. Но тук влизаш с ясна и представа и идея, нали, как се случват нещата. И особено като си гледал, нали, другите сезони, епизоди и така нататък. Знаеш какво можеш да очакваш. Но не само очаквал, че ще има толкова много целувки. Mm-hmm. Това не ми хареса. Какво трябваше според теб? Според мен трябваше да изчака до финала, там вече на финал да почнат. От самото начало малко гнус. Да, то още в първия епизод всъщност. Те му бяха казали, трябва да дадеш подарък на един и да целунеш друг. И той просто избра две рандъм момичета. Той с Ацко Злодой ли се целува тогава? Не, на Ацко Злодой даде роза и се целуна с Людмила. Вие сега с кого останахте по-близки? Видяхте, че с Людмила си ходила на Моренце. Бяхме, да, аз, Люси, Денис, Благовеста беше на морето, Габи загубихме по път. Тя всъщност не можа да се събуди просто. Габи беше за да... Габи. А, имате ли Розе, а Рози? Момичета! Имате ли? Как забрави? Русата! Русата Шарлиз Терон. Ей, Шарлиз Терон. Другите си ги спомням. И Ванета. Венета, да, Венета, да. Даже те идваха в Комери клуба, се бяха снимали с Боми по очите му. А, вярно, те бяха с Зори, нали? С Зори, да. Точно, точно. С Зори Джи. Зори Джи. Менторке. Не, всички момичета са готини, наистина, дори и тези са. Това ли е Венета? Не, това е Габриела. Това е Габриела, аха, ясно. А, тя също беше в няколко реалитита участвала. Да, ама преди повече време, да. Такива. Ясно. Там покрай Слави, да. Нещо такова беше. Добре, как се забавлявахте? А, да, те бяха участвали в Левски Ге половината. Три или четири всъщност, от момичетата бяха. Денис беше участвала в Левски Ге, това момиче и една с този странния поглед. Да, с шпагата. Да, с шпагата. Вероника. Тези, които отпаднаха в началото, вие имахте ли време? Познавахте ли се преди да не сте прекарвали не. Заедно време? Почти не. Примерно Катито, което отпада, нали, най-първата, с нея въобще не успяхме нищо. Аз даже, може би, в началото дори не я запомних как се казваше. После, нали, Вероника отпадна, с Вероника имах време малко да поговорим, докато чакахме синхрони. И общо взето, да. 50 дни заедно. 50 дни. 50 дни. Това е много време, бе, човек. Много е, да. Много е. Това е... Еба си. 50 дни затвор. И имахте ли нещо фън поне да си правите? Пиехте алкохол, ми каза. Да, това беше. Като се напиете, не си ли ставате най-добри приятелки, си лафите нещо горчино? Еми, като си пред камери, то си видя, нали, какво да правихме. Еми, различни неща си. Някои неща, нали, примерно, не беше окей да обсъждаме пред камери и ние ги пазихме. Уикенди, всъщност имахме по един такъв почивен ден на седмица. Не помня кога се плаваше, сряда ли или неделя ли, вече не се спомням. И тогава беше забавно. Защото целият екип се тръгваше, остава примерно един човек, някой от организаторите, който се прави, че ни гледа. То всъщност и да ни гледа, ние няма къде да избягаме. Обаче беше готино, нали, готвихме всички заедно, така масата правихме, сядахме, говорихме си, пекохме се на басейна, играхме карти, също, нали, ходехме, търсехме алкохол да го пием вечерта. От време на време ни даваха колонката, примерно някои от организаторите, това всъщност не знам дали мога да го казвам, ама айде. Даваха ни колонка с музика и ни пускаха музика, защото нямахме музика. Вие не сте имали дори музика. Абе, те като в затворба, човек. Добре. То тогава има някакъв шанс да развият чувства с нея, защото той има единствения, който им ами спускат, да, в такъв случай. Това си мислех, че има някаква логика да
някой от вас, поставена в тази ситуация, да се влюби в Ергена, в случая в Виктор. Обаче от друга страна, нали, това, че сте една след друга при него, това, че той обръща внимание на всяка... Малко... Знаеш ли какво щеше да е гениално? Всички, целият екип да са дебели, мазни, плешиви и така. И само той, само Ергена да е готин пичага. Всички други да са отвратителни, гадни и по-бедни от него. Еми, те се опитваха, между другото, не че се опитваха, те... То беше забранено на организатори на такива по-млади момчета да говорят с нас. И тези хора, които микрофони слагат, те викат, ние не можем да говорим с вас. Иди са се, стига де! А ние сме такива, нали, като наистина полудели. И те се плашаха от нас, такива, стига, не говори с мен, слушат ни, не говори с мен. И на Венета там ми хареса много един организатор и те бяха почти го уволнили за това, но се издържа до края. Ага. Момчето, защото тя, нали, на майтапа, ма постоянно викаше, ох, много ми се ходи там с този, нали, на среща, въобще не ме интересува този Виктор. Те викат, ти си за Виктор, тук си дошла, какво правиш? И да, и общо взето, те бяха предупредени, със сигурност имали клаузата в договор, да нямат общуване с участничките и така нататък. Ами, всъщност, ние като ходим на турнета с комедиантите, не сме затворени, можем да ходим да правим каквото си искаме. 5 дни заедно. 5 дни да ходим заедно по турнета. Накрая вече ще се заколим един друг. Нали? Имаме нужда от една седмица почивка. Не ви знам вие как сте издържали 50 дни. Да. Само... не сме издържали. Поудяхме! Еми, наистина, то аз... Човека, който не е бил на подобно нещо, няма как да го разбере. Наистина, да си далеч, да си извън зоната си на комфорт, да нямаш достъп, нали, да поговориш с близките, да нямаш свобода, постоянно да си буквално да спиш с микрофон. Нали, те ни снимаха, обаче, примерно, нали, в туалетната отиваш, пак си с микрофон. Изнервящо е и ти постоянно си така на нерви, нямаш достатъчно сън и всяко едно нещо може много, много бързо да те, нали, разконцентрира, да те разколебае и да изпуснеш нервите. Добре, то е било като Big Brother, а пък не ни го представиха така. Нямаше разказвач, който да каже, ето вижте, момичетата вече 35 дни са отцепени, изнервени са. Нямаше. Ако това ни го казват, за мен ще да бъде по-интересно. Ама идеята е другата, нали? Няма как да кажат сега, момичета нямат достатъчно сън, защото трябва да е романтично, трябва да сме свежи, готини. Обаче, по факта, нали, сме много изнервени и уморени. А някой... Спал ли е с Ергена? По време на предаването? Да. Не знам и не мисля. Защото поне знам, че всички, нали, в началото се прибираха по къщи, по легълцата. Аз не съм прекарал нито една нощ извън моето легло. За другите пък. Поне стая имахте ли си? Ти имаш ли си твоя стая без други хора? По три момичета. По три момичета? Да, по три момичета бяха. Вие като на общежитие, бе. Горе-долу. 50-дневен лагер. Да. Баси. После останахме само аз, нали, и Денис в стаята. Всъщност, да, аз първо живях, нали, в стаята, където бяхме три. После се преместих при Денис, защото Габи, нали, напусна. И Денис остана само сама. И до края, после ни разделиха. Защото аз и Денис, тъй като останахме, нали, до края, трябваше да живеем в две отделни къщи, за да ни си говорим. Да. Ясно. И там не знам какво се случи, защото всъщност 24 часа не сме се виждали. 24 часа трябваше да бъде моята среща, 24 часа нейната среща. Но да, някои неща пак не мога да кажа, да, защото не бяха излъчени. И как си прекъсва човек живота за 50 дни? Тръгваш натам, казваш на всички чао, да, аз отивам. Имаш ли право да казваш на твоите приятели, познати, роднини, къде отиваш? Да, естествено, да, естествено, да. Просто не можеш да казваш какво се случи, като излезеш. А, как се справихте с това? Защото много неща изтекоха, реално. Буквално в първия епизод на предаването те казаха, Виктория Капитонова печели. Да, и казваха даже за... за чашата. Подлянето на водата. Казваха за... Че Александра се била отказала. Те неща още в началото изтекоха. Как, особено като започва вече предаването, всеки твой приятел почва. А, кажи ми, моите си сега, какво стана после? Не, да, всъщност моите бяха много така дисциплинирани, защото на тях им беше интересно. Викам, ще видите. И те не ме напъваха да им казвам повече неща. Ние се събирахме с, нали, моите приятели, гледахме го заедно.
Но, нали, това, което знам, че някой бил казал нещо там по време на маникюр, педикюр и някой друг бил чул и го казал на вестниците, така нататък, малко гадно, ама пак го гледаха. Съвети даваха ли ти, приятели? Ти трябваше така да направиш. Да, да. Ама викам, късно е. Трябваше докато бях там. А странно ли ти е да се гледаш една година по-късно? Защото минало една година от заснемането до момента, в който го гледаш. Ами не, не е чак да е толкова странно, нали, гледаш като на сериал. Mm-hmm. То аз всъщност се отнасям към това като сериал. Нещо като ден и нощ. Нали? То не е много добър сериал, имам предвид от към актьорска игра. Гледала съм 2-3 епизода само, много стари, и така ми направи впечатление, че нещо между сериалите и сериала, горе-долу смятам, че при нас се получи същото. Mm-hmm. Добре. И после, като се върна в реалния свят, имаш ли нещо промени от като се заминала? Примерно, имала си гадже, връщаш се, той вече се е хванал друга, нещо е такова. Не, такива някакви глобални промени в моя живот не се случиха. Просто си продължих. Все едно нищо не е станало. Най-тъпото беше, че трябваше, нали, в Инстаграм тогава да крия факта, че ме няма. Имам асистентка и тя вместо мен качваше някакви неща и аз после гледах, тя отива на обяда и снима, нали, все едно аз ям, да, нали, чиниката и някакви такива неща. Аз съм много благодарна, всъщност никой не е разбрал, нали, къде съм била. Никой не е заподозрял, че не. В тия 50 дни те е нямало. Да. Но, ами значи браво на асистентката. Да. Винаги едно от нещата, които не знам дали следиш Кардашиан семейството, обаче там разпознаха, че Кайли е бременна заради маникюра й. Заради ноктите. Mm. Защото качваше стари снимки и те можеха да проследяват кога е била с този маникюр наистина и кога след това е качила снимката и така. Ле-ле-ле. Така че това, че не са те разконспирирали, те си е постижение. И сега разконспирира Лидия и Наско Колев, че са гаджета по маникюра на Лидия. Така ли? Да. Ти гаджета нещо, то е по-лесно да сте инфлуенсъри, ако сте двама. Оф, не знам, според мен няма да може да се издържим. Имам предвид да се изтърпим. Аха. То не съм имала гадже, който да е бил инфлуенсър, да би искал да бъде инфлуенсър, даже не си го представям. Но според мен да, до някаква степен се е лесно. Обаче говорила съм с такива двойки и те от, нали, от опита казват, че ако имаха такава възможност, не биха направили това, не биха, нали, показвали личния си живот в социалните мрежи и аз все пак, нали, към това се куня. Да не показвам личния си живот никъде. И затова се опитвам да не коментираме тази тема. Ми не е ли това пък много огромна част личния живот на хората? Как по принцип, без личния живот? Но според мен има и много други неща, нали, които можеш да показваш. За какво трябва? И то само почват някакви обсъждания. Аз, нали, съм чела, примерно, под някакви видеа на други ютубери, влогери, някакви коментари, където обсъждат, нали, техни половинки или пък деца, някакви такива неща. Това просто, не знам, не ми е много окей. Когато окей, нали, обсъждате ме мен, обаче те започват да обсъждат някакви близки хора, които въобще халхабер се нямат, нали, че са заснети или нещо такова. И аз за това въобще нищо не показвам. Нито родители не показвам, нито приятели, нали, почти не показвам тези особено, които не иска да бъдат показвани. За да не чета после коментари, а тая пък, онова, не знам си какво. Имам едно видео от миналата година от Русия, от апартамента на нашите. Имаше коментари, че сме го наели под наем само за да направи видео. Какво? Как може някой въобще да помисли такова нещо? Едно? Е, прави се. Значи много е хубаво тогава. И се едно изчистено беше, те викат няма... Сега ще видиш. То не е нещо, нали, да кажеш вау, ама просто на тях ми направи впечатление, че е много чисто и че няма никакви такива, примерно, бутилки. Ама то нормално, ние всичко го скрихме, нали, за видео, което ни харесваше, ни кефеше. Само направихме така, като се едно за продажба наистина. Обаче малко беше шокиращо за мен, че някой би го помислял въобще. Ами след вашето реалити, това, което гръмна най-много след това, бяха пиленцата пък. Размяна на съпруги. Какво мислиш за пиленцата? Не съм ги гледала, само съм чувала няколко такива неща, нали, от TikTok те там снимаха. Ами те са много богати, те пият Дом Периньон обикновено и хората с Rolls Royce напред-назад. Ами супер!
Ми радвам се за тях. Що могат да си го позволят? Ими могат. Могат, да. Или, както се казва, fake it till you make it. Добре, много дълго трябва да го фейкват в такъв случай, till they make it. Еми, не се знае. Не се знае. Не ги следя наистина, нали, нямам мнение. Знам, че са обсъждани много, а може би това пък им беше идеята, нали, да станат такива обсъждани. По а какво следиш? Начин. Какво ти е интересно? Какво ти е... Ами, да ти кажа честно, нямам нещо конкретно, което да следя. Там, което ми излезе в YouTube, ама най-често руските. Все пак рускоговорящи руски блогъри, влогери. Те сега имат много проблеми, рускините, доколкото знам, защото не могат да монетизират от това. А? Купуват дрешки, викам. И да купуват дрешки, да. То има ли руско съответствие на Rolex? Руски победа имаше едни часовници, си спомням аз едно време. Не, според мен всяка една себе уважаваща рускиня, която може да си го позволи, пак би взела Rolex. То там идва, аз гледам примерно инфлуенсери, на нашето ниво тук, защото горе-долу, примерно, нали, България колко? 7 милиона. В Русия има 130. Съответно, човека там с милион, тук би трябвало да е като с 50 хиляди, нали, последователя. Добре. И там са супер такива, всички успешни, не по-малки от мен, и роликси, картията, не знам си какво, викам, леле, мале, те какво правят? Ами за какво на български? Трябваше на руски да чаткаш. Ами да, много хора това го казват, ама аз започнах, нали, както ти казах, в началото на руски, но после разбрах, че докато съм тук е много трудно това да се случи. Защото заради всякакви там митници, нали, то трябва руски продукти да промотираш, нали, на руска целева аудитория. Няма как. Почнаха ли някакви известни, след реалитито, почнаха ли известни българи да ти звънкат? Дай нещо да колаборираме, тук да направим заедно. Дай видео. Малко, малко, не много. Според мен някои хора пък се притесняват. Що? Ами да не стане 100 000 хейт коментара под нещо. Голям скандал имаше с теб и Алекс Петканова. Приятелки ли сте сега към днешна дата? Никога не сме били приятелки, просто се познавахме покрай, нали, там определени ангажименти. Голям скандал имаше там. Коментирахме дали тя целенасочено не те е тагвала някъде и не те... Нали така беше? Защото там, Виктория, да, беше тагнала Алекс, но Алекс не я беше тагнала обратно. Да. Мисля, че не е целенасочено и тя не е дължна, нали, да го прави. Не сме приятелки, просто сме били на един ангажимент заедно. Просто си говорихме, нали, нито съм я искала, няма как, нали, да кажа, о, тъгни ме, никога не би го направила, никога. Пък от другата страна, наскоро имахме още един ангажимент с бившия съпруг, с Даниел Питканов. Той пък ни е тагна и мен, и Денис, и тогава за един ден дойдоха при мен 5000 човека. Колкото аз имам общо, толкова се дошли за... За един ден, представяш ли се? Добре, да. Добре. Дани Петканов, той има загладнелички бойци, последователи. Всякакви са дошли, да, не само мъже. Ама беше от полза, да, това беше с резервния профил. Що те обижда, като кажат, че мъжете следват? Обидно ли е това? Не, сега? Не, абсолютно. Просто, нали, знам, че по статистиките, нали, така излиза, че съм с повече жени. Напреди, може би в началото на моята кариера, имаше повече мъже. Но те после разбраха, че нито няма да има голи дупета, нито няма да има големи цици. А няма ли? Не пускаш ли такива неща? Не. А? Нищо такова. Защо? Еми, някакси... Виж как си приел, че едва ли не е задължително. Еми, приел съм, да, приел съм, защото, да знам, хубаво момиче, инфлуенсър в Инстаграм, нормално е да пуска задни цици, не знам, това е за мен напълно нормално. Аз не мога да спечеля нищо с това. Аз правя нещата, нали, да са естетично красиви, да примерно, какъвто да е бранд, да дойде при мен, да каже, нали, не е вулгарно. Да ме изберат за това, че правя нещата както трябва. Не искам да печеля, нали, аудитория с гол дупи и така нататък. Смятам, че има много повече да покажа и да дам от себе си, отколкото само гол дупе. Еми да. Няма. Добре, кое ти е най-интересното от нещата, които правиш? Защото знам, че много неща се захващала. В момента съм решила, че ще правя един проект, като ще обучавам други хора, които имат интерес към това, нали, да бъдат инфлуенсери. Но аз не искам да ги наричам инфлуенсери, защото тук малко нещата вече изкривено започнаха да изглеждат. Искам да ги направя
направя блогъри, нали, за да могат те да станат също полезни, да се разкрият, да се, нали, да се показват през това. И това ще ми е следващия проект, който в момента, нали, развивам. Има много желаещи, които искат да се запишат. Не съм решила, че ще има ограничени места и така нататък. Колко ще бъде струва курса? Още не съм го казала. Добре, дай да запишем румбата. Румба? Айде да те запишем на курса на Виктория, да станеш ти инфлуенсър. Ще го вземеш ли румбата? Ай, видиш, ако да, ако реши. Това е хубаво, момче. Това е хубав, покажи се малко, бе. Да, аз го видях. Видях го. Е, нали в началото? Идеята е примерно да... Той е типичният Виктор от Ергена. Типичният. Едно към едно. Едно към едно, нали? Да, но аз не искам да уча хора, примерно, както ти казваш, да показват голи дупета и така нататък. Искам точно обратното, да показват какво полезно носят в себе си, нали, на какво могат да научат други хора, как по този начин могат, нали, да монетизират каналите си и така нататък. Това ми е идея. Не станаха ли супер много хората с полезните неща? Значи, навсякъде около мен има полезно, здравословно, фитнес, да станем милионери и милиардери. Аз имам чувството, че вече е трудно да си беден и грозен. Вече всички толкова богати и красиви станаха. Не мога да разбера. Това е хубаво. Това е хубаво. Добре. Такива стремежи. Аз смятам, че това е, нали, се стремим към по-добро. По-добре така, отколкото да се стремим да лежим на дивана, нали, нищо да не правим. Аз обичам хората, които нещо правят, нали, постоянно се развиват, интересуват се от нещо. Примерно, като ви, нали, каните гости, нали, показвате на хора някакъв такъв entertainment контент. Готино е. Вместо това бихте могли да лежите на дивана, нищо да не правите, ама не го правите. Ами трудно ми е да лежа на дивана. Еми да. Защото през цялото време някой друг не лежи на дивана и ти изоставаш, колкото нали? Повече лежиш на дивана. Е супер, че ти имаш такава мотивация, сам себе си мотивираш по този начин. Не, ми да, ама пък за другите неща, виж, не мога като Виктор да се мотивирам да ходя на фитнес. Е, може би и не ти трябва. Сега, за какво трябва всички да са едно към едно? Бе, едно пренебрежение усещам към Виктор нещо. Що? Ами не знам нещо. Не сте се харесали много след края на предаването, май? Не, абсолютно нейтралитет. Нищо. Да, абсолютно нищо. Знам, че Виктор си продължи напред, както и аз. И... Не. Знаеш ли, може би едно нещо не ми хареса, което всъщност разбрах, че когато той беше при, нали, там, при някой на интервю, той реши така малко, нали, да... Как да го кажа? Да запази името си и да каже, ох, знали, нещо там сгрешиха, аз със избор и така нататък. Аз на неговото място не бих казала така. Даже, нали, да съм жена. Смятам до края, нали, да отстоявам до думите си, до действията ми и така нататък. Това в него не ми хареса. Наистина. Добре, как се сдържате да сте политически коректни и да не обиждате човека, който не ви е харесал, примерно, и който ви е издразнил супер много? Как? Питат те, примерно, за Александра и вместо да кажеш, ай, не мога да трата, не знам. И ти казваш, ами, гледам да не мисля за нея. Не ме интересува, тя си има нейн живот, аз имам моя живот. Знаеш ли защо? Защото нямаме лоши чувства в реалния, нали, свят една към друга. Поне така знам и, нали, така го чувствам и аз. Това, което се случи там по причина. Тази причина вече я няма. Съответно, щеше да бъде много тъпо, ако продължихме да се хейтаме или нещо такова, или ако случайно се видяхме някъде, бяхме продължили да се заливаме там с чаши и така нататък. Как се казва това? Ябълка на раздора ли? Има ли такова изречение? Да. Го няма в нашия живот вече. Съответно, няма какво да делим. За какво? Аз нямам наистина лош чувства вече към никой. И там беше, нали, така малко страсти, интересно, закачки. Като излязохме, викаме, вече няма смисъл. Това е. А голямата награда? Каза розата, това била голямата награда. Голямата награда, да. Добре. Не, то всъщност, нали, спести там пръстена. Пръстена, да, той просто изчезна. Пръстена ни го показаха в един кадър. Какво е станало с то пръстен? Ми не знам. Разкажете ми за... В началото, като отиваше на кастинг, ти казаха, ако спечелиш... Ето този пръстен ще бъде твой. Сега го прибираме, след 2 месеца ще се видим. Ако да, надъхваха ни, нали? През така ли ви казаха? Не, го показаха, но казаха, да. Даже няколко пъти ни казваха, оф, какъв пръстен, ако знаете, там не знам колко карат, не съм се запомнила точно. Ама надъхваха ни, следно, давайте, очаква нещо яко. И в крайна сметка... Той един такъв пръстен колко струва? 10 бона?
влева. Не знам колко струва, обаче той има условия, доколкото знам в другите чуждестранните, че ако останете заедно, трябва да сте заедно 2 години, 3 години и тогава пръстена остава за вас. Иначе си го взимат обратно. В щатите ги карат по 2 години за пръстен. И в щатите е интересна статистика, че от 20 и няколко сезона само 3-4 двойки са останали заедно. Те прецениха, че не се заслужава да търпят един друг заради някакъв пръстен. Добре, колко струва този пръстен в щатите, който им го дават? О, не знам. Не знам наистина. Да не е като на... Сигурно е нещо доволно голямо. Е, колко? Да, знам, аз не бих живял за 10 000 лева, не бих седял 5 години с някой, когато не... Ама аз всъщност не знам какво се случи. Аз от едно интервю също разбрах, че всъщност Виктор имаше право или да го даде, или да го запази. И той го запази за себе си. Така че може този пръстен да го види в скоро време на някоя друга девойка. Представете ли си? Яко! Значи големия печеливш от цялата работа е Виктор всъщност. Да, трябва да викнем да го питаме. Хем хонорар, хем пръстеня, хем популярност. Вие хонорар не взехте ли? Не, за нас нямаше. Честно? Честно? Честно, 50 дена не си взела хонорар. Абсолютно нищо, нула. Само, че не беше, нали, платен целият престой, имам предвид, не сме. Той един престой, 50 дена затворени без телефони. Да, има предвид, нали, платиха ни самолетни билети, не сме дали нито един лев. Поне но хубаво взели... ли беше? Аз знам, че всички мацки искат на хубаво място, на плаж и на такова. Хубаво ли беше? Имаше ли хубав плаж или само това басейнчето? Басейнчето. Само там. Да. Морето сме виждали само по време на среща там, дето скачахме в морето. То затова всички казвате, че това ви е най-хубавото нещо. През останалото време в тъмна стая за това. И горе-долу. Добре, сега ако можеш да избираш, би ли отишла пак, би ли го направила също нещо отново? Да, бих. Да. Бих. Даже сега ми е яд, защото аз познавам хората. Имам предвид, не че ми е яд, ми е малко такова едно носталгично. Знам хора, които вече били на кастинга за втори сезон. И те в момента, нали, преживяват същите емоции, които аз преживях, пък какво ли предстои за тях. И ми е интересно, не знам кой ще бъде втори Ерген, пък да не се окаже, че е някой по-як пич. И аз ще кажа, а то, нали, още не се знае. И сега примерно, ама не знам всъщност, ако бих се записала, дали биха ме взели. Два ли? Те вече се страхуват от мен. Е, това пък съвсем нямаше да съм виждал. В два поредни сезона, едно и също реалити, един и същи човек. Само в Big Brother и Big Brother го правяха. В Русия го имаше това, между другото, с Ергена. Обаче беше едно като Денис, нали, на второ място момичето и после спечели. Да, победител обикновено. Ами ай, да, или някой, който е направил много силно впечатление, но е отпаднал много рано и хората го харесват, тогава го връщат в следващата сезон. Мен едва ли ще иска някой. Не, не, ти си следващата момата, това е ясно. Добре. Да, да. Ти си в, да, в момата. В момата отивам. Ти, аз си представям как ще ги разиграваш там момчетата, които ще се борят за теб. И отиди и до набери рози от морето за мен. Искам това, искам това. Искам това. Ти открадни Rolex от магазина. Представиш ли си изпитания? Да. Ама не такива там да се борят, нали, на масички там, както при нас беше, да чукаме сърчеца. Не, върви в магазина, кради. Който първи донесе Rolex тук на масата, поставен, печели среща. Представиш ли си колко щеше да е интересно? Това щеше да е много интересно. Ама пак сир. Сега, много голяма клюка, казват, че си имала приятел през цялото време. Всички така мислят, не знам защо. Ами, явно някой беше тръгнал по жълтите вестници. Ето, всъщност никой не може, нали, първо, че да го докаже, второ, кой би ме пуснал там да се целувам с Виктор. Да, това се чули. Еми. А дори имаше, слуха беше, че приятелят ти е супер богат и е платил пари, за да можеш ти да спечелиш. Аз казвам, чакай малко. Чак, сега какво спечели? Имам мацка, платя някакъв друг да ходи да целува и да се занимава. Ама да, аз и аз го чух това с, че, нали, някой ми е бил платил победата. Викам, по-добре да ми бил платил да изляза по-рано, да не ми се случи всичко това лошо, което ми се случи. Не. Абсурд, никой нищо не е плащал. Даже за мен ме беше изненада, че в крайна сметка, нали, аз печеля, защото бях сигурна, че няма да избрат рускиня. Нали, това малко, малко кофти. Е, избраха. Избраха, ама защото тя се тръгна, Алекс, ама тя тръгна, нали, с позволение. Ти не можеш да станеш да се тръгнеш, когато си искаш. Ага. Така уж може, ама не вярвам, че може. Добре, какво, какво ще стане? И неустойки. Неустойки? Значи ти нямаш хонорар, но имаш неустойки. Точно. Ти си подписала много лош договор в такъв случай. Еми да.
сега ще ме на кефи Алекс и две. Ами аз вземах 10 бона на месец. Нямаше неустойки при мен. И нищо чудно, имам предвид, че не, и това ли Алекс взела някакъв хонорар, обаче, примерно, аз имах желание няколко пъти да се тръгна, защото бях изнервена, наистина. И бяхме се разбрали с моите приятели за моя рожден ден да ходим в Дубай. Викам, добре, ако пък нали, ме изхвърлят, поне ще мога да отида в Дубай. И се ме държат, се ме държат. И аз няколко пъти дори, нали, така лекичко се опитвах, викам, може би вече, нали, усещам, вика, че Виктор, нали, на друга, на друг бряг сочи, нали, към Александра. А, не това друго, значи, не знам. Към, за Александра имах предвид, викам, може ли? Не, нали, по-добре да си стоиш. Аха, добре. И си стоях. Иначе здрави неустойки са били, щом са ги държали вързани. Ама аз бях сигурен, че ще ми изхвърлят, нали, това с чашата, пак не стана. Викам, аз какво трябва да направя сега за ме изхвърлят? Това направи предаването, човек, как ще изхвърлят за такова нещо? Еми, не знам, по принцип аз така разбрах, че всъщност този епизод трябваше да ме изхвърлят, ама... Добре бе, не ви ли стана жал за Александра, че седи там самичка толкова много време? Еми, според мен... Следните една-две седмици седяла сам самичка, е така. Или това сме видяли. Това сте видяли, да. Ние по принцип да, последните там няколко седмици някакси не общувахме с нея. Но то стана вследствие на няколко, нали, конфликта, които... Не знам. Примерно аз ако бях на нейното място, сега не съм на нейното място, но първо, че щеше да ми е, нали, много некомфортно и щях да преборя себе си, да преборя моето его, щях да отида при някой и щях да поговоря, да кажа, слушай сега, нали, може би аз наистина не съм постъпила правилно, може би някъде греша. Но не искам, нали, да се случва така. Аз съм сигурна, че човека, при който бих отишла, щеше, нали, да оцени това нещо и даже щеше да застане нещо като на моя страна, защото щеше да уважи това моето, нали, тая моя постъпка, тази моя стъпка. Но тя не го направи. Примерно, ако тя... Сега не знам, аз някак се не усещах аз да отида при нея и да поговоря, защото имаше и от нея, нали, от нейната страна, това с гривната, де тя реши да ме нарече, нали, лидер, там такъв скрит лидер на всичките проблеми. Това ме обиди тогава. И аз викам, сега пак откъде на къде. Е, така се изглеждаше. Изглеждаше, но не беше. Не беше изобщо. Що е лошо пък? Защо ти се обиждаш, като ти кажат, че си била лидер на... Че съм била манипулатор, че съм изманипулирала всички. Е, това малко... Еми да, защото малко... това не е така. А ако беше така, ще я да кажа, еми да. Ама това не беше така. Аз изобщо никога не съм казала на някой, вижте, примерно тая или оная, не знам си какво. Е, то беше една игра, общо, която беше направила. Питаше едни въпросчета, е, такива им пускаше... Ама това вече ганички. Беше след... като се случи това нещо. Тогава тя започна тази война срещу мен, нали, тогава, когато ми даде тази гривна. Ако тя не беше го направила, нямаше да се случи това нещо. А гривната, какво се случва към днешна дата с гривната? Къде е? Никой не знае. Александра ли е гривната? Според мен е при първоначалните си собственици гривната. И аз така мисля, не знам, защото никой не я виждал. Никой не я виждал. Александра няма гривната в момента, така ли? Никъде не съм виждала да носи. Стига бе. Ими не знам, питате нея. Ми продуцентите са гении в такъв случай. Те без един лев са го направили това предаване. Цяла България гледа всяка вечер. Тя пак без един лев. Все пак имаш много разходи там. Тия скъпи вили. Е, хубаво ли беше в крайна сметка? Чисто като почивка. Като цяло... Като почивка ли беше или не беше като почивка? Не беше като почивка, но съм с добри, нали, хубави такива впечатления. Вече сега. Нали, тогава, когато се прибрах, бях малко уморена, нали, такава една изтощена, но сега, гледайки назад, нали, както вече казах, бих се записала отново. Какво ви даваха да ядете? Хубаво ли беше ядането? Еми, кетеринг. Обяд и вечеря. Колкото си искаш. Не, дава ти порцийка. Да не дебелеят по време на... Да, но пълен не беше хладилника, нали, да се правим колкото си искаме. Пенарно. Защото ако са мъже, най-накрая... Петте много мотивирани, те пак ще са си нацепени и ще са супер яки. Обаче десетте, де тотално не са мотивирани, да. Ще са отправили едни шкембета, едни паласки, да. Здраво. Еми ще видим, като правим момата. Цял ден ще ядат, ще плющят карти.
Изчакат да бъдат изгонени. Еми да. Не, като цяло наистина съм останала с много добри впечатления. Сега е имало, нали, всякакви моменти и приятни, и приятни, но съм благодарна, нали, за възможността първо да участвам там, за това, че се запознах, нали, с цялата продуцентска къща, с момичета. Всъщност с, нали, няколко от момичета сме в много добри отношения, нали, продължаваме да общуваме, пътуваме и ние много готино, много се забавлявахме този уикенд. След което ми спряха втори инстаграм, явно на хората ни им харесаха нашите. Скандално е. Да, ама то нищо, ама някой ми беше казал, сигурно си подсетила хората, нали, за тези времена и те като ви видяха заедно, нали, припомниха лошите моменти и затова ме репортнаха отново. Не знам, ще мине. Мисля, че ще мине. Ако пък не мине, това е. Натискай го този инстаграм, каза, че над месец вече продължава сагата. Опитваме се, нали, човека с който в момента знам как да го нарека, работим. Той поне до сега искал най-много пари и аз разчитам искал на това. Имам предвид, да, че за неговата свършена работа до сега никой не ми е казал, нали, такава сума, но пък ако наистина успее да го направи, ще го платя, нали, какво да направя сега. Колко струва това? Ми той ми каза $2000. Да, другите българин примерно... Българин или чужденец? Чужденец. Оф, това да не е руснаците... скамбе. За сега не съм платила. Така ли? Не съм платила. След свършената работа. Той искаше депозит, ама за сега нищо не ми е казал. Уж нещо прави по въпроса, ама депозит ни поиска. Звучи ми като измама, Боми. Ами, ще ми бъде интересно. Ти как стигна до него, ако си стигнала чрез други доволни клиентки? Да, нещо такова. Да. Ами, как се казва това? Риск, губиш риск, печелиш ли? Какво там беше такова изречение? Няма избор. Трябва да рискувам. Сега, така ли, че профилът ми е изключен, нали, той да ми го открадне, той като е изключен, нищо не може да направи с него. Ако в последствие пък ще видим, нали, каквото такова. Добре, може да вдигне цената после, да й каже. Всъщност, $5000 искам. Ех, едва ли, не вярвам. Защото после аз няма да мога да го препоръчам, ще кажа, той пък ми е измамил. Нали, те работят все пак такова като препоръка. Ма дано да не се случват, нали, такива неща на хората, защото това не са малко пари първо, а второ неприятно. Разбрах, че си правила съвети как да спечелят хората много пари. Да. Кажи ми как да спечелим много пари. Ми на първо 20 лева. Срещу 20 лева ще ти дам съвет. За това е, кажи ми, молете се, как се печелят много пари. Ами, с труд. Добре. Не, шегувам се. Тик му приключи вчера. Доколко съм чувал, с труд не се печелят чак толкова много пари. И как? С труд се правят мускули големи, но не е много пари. Всичко трябва да е, нали? Всичко е от значение. Аз, нали, този маратон, който правих за финансовото изобилие, по-скоро го... Как се казва той? Финансовото изобилие. Маратона за финансово изобилие. Що? Маратон за финансово изобилие. Супер смешно. Добре, те са някакви свръхестествени неща, които правим, ритуали някакви. Тези ритуали, нали, малко са различни от самия маратон. По принцип тази дума, ритуал, съм я просто превела от руска дума, която нищо общо с ритуал няма. И всички така, о, това нещо спиричуал, такова, нали, спиритуално. Така звучи, да. Звучи така, но всъщност няма нищо общо, по феншуй се правят тези ритуали, нали, там определени енергии в определено време се събират с определен обект. Има много скептични хора и много скептични хора. Аз съм всъщност скептичен. Да, ами трябва да пробваш някой път. Кажи ми какво да пробвам. Аз ти кажа, даже, ето сега примерно имам една група с... там има хора, които примерно не искат да купуват този календар. Той струва там 30 лева, сега 25 лева за един месец. И има една група, в която споделям... 25 лева струва за един месец. Да. Може ли да си го купя сега и да го разгледаме в... Ама той пък не може да се покаже в това. Да, аз просто после ще ти покажа. Ето, искам един календар. Ама да, чакай, аз ще ти кажа, има една група с безплатни дати, така че няма нужда да платиш. Аз ще ти кажа безплатна дата, която всички други вече знаят. На 1 юли в 21 часа до 23 часа трябва да запалиш свещ. Кой набор си? 8-3.
Това не е петел, защото не могат да правят нали, тази китайска зодия петел в този ден. Ага. Трябва да запалиш свещ. Примерно, ако си го правиш вкъщи, трябва да намериш посока, като юг, изток, там, това, онова. А сега ще го направя наистина, добре? На 1 юли пробвай. Добре. Аз ще го дам. И ти ще трябва с помощта на компас да определиш посоката, да намериш най-крайната точка в твоя апартамент, нали, най-външна, така да си каже. Примерно, ако там пише юг, аз сега не си спомням точно какво беше. Слагаш се там за 2 часа точно и на следващия ден, може даже по време на ритуал нещо да ти се случи. Някой да ти се обади. Там богат директно. Сега няма да, примерно, веднага да ти се получат някакви милиони, но много хора ми споделяха как, примерно, чакаха някакви такива пари, които даваха на някой от месеци и вече бяха ги загубили, забравили и, примерно, започва този ритуал и някой ми се обажда, вика, аз съм долу, тук съм ти донесъл 500 лева, де преди 2 години съм ти взимал. Ей, аз имам такива. Сещам се поне за 5-6 човека, които могат се обадят да си върнат парите. Да, с това ще започнеш. Добре. И наистина, при мен се случвало така, че примерно очаквам някакво заплащане и се обърква в моята полза и то се обърква примерно с 1000. Имам предвид, че не е с 5 лева, с 1000. Нали, очаквам 600, получавам 1600, викам. Стана. Въобще това, нали, много странно. И нищо. И някакви такива неща, които са от никъде просто идват. Добре, това е много мистично. Това си е мистично. Това може би да, но самия маратон, нали, той се е направен по-скоро за мислене, нали, за проработване на такива твоите вътрешни блокове. Ако ти, примерно, аз давам там 100 убеждения негативни, които хората разглеждат и избират за себе си, които, примерно, се отнасят към тях. Някои хора, примерно, ми казваха, че примерно има такова убеждение, големи пари, големи проблеми. Ако те го имате, трябва да го проработват, защото нали, това ги спира, съзнанието ги спира, нали, да получават големи пари, защото очакват, че ще имат големи проблеми за това. Пъвдери така го спира, той more money, more problem. Така? Пъвдери го смята аз, това. Ами аз не смятам, че трябва нали, някой нещо такова да мисля, защото наистина блокира финансовия поток по този начин. Това са много такива супер базови неща, нали? Това не са някакви измами. Тези работи, които примерно аз казвам, можеш да ги прочетеш примерно по 5 различни книги. Просто в моя маратон те са събрани на едно място, за да могат хора да добре, ни ги четат. Ама парите не са ли само средство, за да си вършиш работата? Примерно, да. Целта не трябва ли да ти е да осигуриш енергията на България и средството да имаш пари, с които да инвестираш в фотоволтаици, примерно. Еми да, нещо е но това. Някой, примерно, се притеснява нали, от някакви такива по-сериозни стъпки и не може да ги направи, защото има тези страхове и ние се бореме с тези страхове. Какви са страховете на хората? Еми, нали, примерно, да започнат някакъв собствен бизнес. Те смятат, че цял живот по-добре нали, да бъдат наемни работници, отколкото да рискуват. Е, нали няма кой трябва да бачка? Е, те що няма да бачкат? А то да имаш собствен бизнес означава да не бачкаш ли? Еми не, ама някой трябва да бачка в този собствен бизнес. Еми да. То има на хора. Виктор, що не му помогна да направи някой ритуал да... А то има проблеми ли? А? То проблеми ли има той? Еми не знам, питам. Аз откъде знам дали има проблеми? Добре, финансово супер добре ли е Виктор или не е супер добре? Това също не го знам. Даже не знам каква кола кара, къде живее и какви са му приходите. Добре бе, вие не сте се опознали въобще бе хора. Въобще. Какво правихте 50 дена на това? Е, нали ходиха на 100 срещи? Ти ходи на най-много срещи не, от всичко. Не, не на най-много. Аз бях на една спечелена след груповата. Нали там беше такава един разговор. После бях с това с АТВ-тата. На груповите бях, да, почти на всички, освен една, която той не вземе и Алекс. Но там нямаше много възможности за говорене. Хареса ми, когато тя каза, той няма нужда да е богат, аз ще го направя богат него. Еми да. Аз мисля, че почти всеки може нали, да стане, ако прави правилните неща, ако е амбициран и, както преди малко споменавах, нали, не стои на дивана. Mm-hmm. Всеки може. Почти всеки. Айде, почти всеки. Ти докъде си стигнала в плана с нивата? За себе си? Да. Ами, мисля, че мога още много повече да направя. Нали, все пак съм само на 27. За 27 смятам, че успявах добре. После сега имам такъв период като падане. Но мисля, че след всякакви такива бури, както се казва, трябва да изгрее още по-силно слънце и аз го очаквам. Слънце. Добре.
Добре, а 50 дни е затворена и сега отново се затваряш в следващото реалити. То вече приключи. Колко време бяхте затворени там? Максималното, колкото можеше там да издържаш, 28 дни. 28 дни. По-малко. Ама там имаш цялата свобода да правиш каквото си искаш. Имам предвид, че имаш телефон, лаптоп. Аз бях с куче. Да, имаш и други хора с кучета. Какво куче имаш ти? Померан. Бял. Ние имаме Джек Ръсъл. Ааа. Нашия е много гарен, може да ги запознаем, а той ще издаде това. Няма да се разберат според мен. Моята е страхлива, страшно. Не може, не е много социална. И идеята беше, това пък е нещо като Big Brother, защото има, не знам, 70-80 камери из цялата къща, които нон-стоп те гледат, те слушат, спиш с микрофон, всичко. Само в баните нямаше. Беше много готино, защото бяхме и момичета, и момчета. И нали, нямаше такова нали, като змии, защото се борихме за други неща. И беше готино. Наградата голямата каква е? 15 000 лева. 15 бона. Даже по-добре от Ергена. В Ергена нищо. Добре. Ще гледаме, ще видим. Мисля, че ще стане интересно. Добре. Ами хубаво, Боми, ти нещо? Ми много се радвам, че ни гостува. Сега няма да проточваме, за да не ти вдигнат колата. Хубава ли е колата? Еми, тир. Всеки път, като ме питат каква е колата, аз така отговарям. Аз се скаш да е, после ще кажа в ключата ни каква караш. Бразикам се. Хубаво, няма да те задържаме сега, за да не дигнат колата, че на Тома Биков му бяха дигнали колата, като ми дойде на гости. Много беше говорихте. Много неприятно. Да. Какво да кажем сега? Какво предстои пред теб? Освен това реалити, ти си го приключила и то ще бъде излъчено те първа, ама така, какво ще правиш от тук нататък? С какво смяташ да се запрещаш? Еми, на първо място ще се опитам, нали, максимално да възвърна моят инстаграм профил. Ако не стане, почвам всичко отново и проекта, нали, с развиването на инстаграми. Щом не ми дават, нали, себе си да развивам и да бъда аз инфлуенсър, ще помогна на другите. Това ми е големите планове за сега. А нещо, любов, това, нова? Ами, ще видим. Нямам план, нали, очаквам Вселената да ми прати, което трябва да ми прати. Ще направим един ритуал за нея, да я помогнем да любовен си хване ритуал, гаджет. Да. Има ли такива? Аз такива не правя. Може би трябва. Може би трябва. Добре, благодаря ти много, че ми гостува. Благодарим ви на вас, че гледахте. Пишете нещо долу като коментар за Виктория. Чао и до скоро, пичува. Обичаме.